От 15 до 18 декември тази година психиатрична болница Раднево и регионална библиотека Захари Княжески организират изложба живопис и коледен базар, включва сувенири на коледна тематика, както и картини маслена и акрилна техника, изработени от пациенти в художественото ателие. Инициативата се организира за втора поредна година, като средствата събрани от нея ще отидат за закупуването на материали за ателието. През последните два месеца сме работили сувенири с коледна тематика, специално, нали, за тази година. Иначе искаме да представим и картини на изобразително изкуство, предимно абстрактни и сюрреалистичен стил. Няколко пейзажи имаме също. Всъщност, кой ги е направил? Ами, те са на художници, които през годините са били в болницата. Някои от тях са покойници. Сувенирите са ръчно изработени с пъстри и блестящи мотиви и са изключително подходящи за коледната украса на всеки дом. Организаторите призовават старозагорците, които са решили да си закупят нова коледна декорация или подарък за близките си, да го направят именно от благотворителния базар. Така те ще получат прекрасен сувенир, като едновременно ще са в помощ на хората от болницата. Превръща ли се в традиция базара? Е, точно, да. Понеже за втора поредна година, мисля, че и следващата година и за напред също можем да направим тази изложба. Предметите не са на висока цена, така че всеки може да си ги позволи. Помощниците в инициативата се надяват да съберат поне 400 лева, които да помогнат поне отчасти на ателието към болницата в Раднево.